какво се изразява същността на алхимичния процес. Ну, суть алхимии, в общем-то, в первую очередь привести вас в то разумение, в то понимание, что мир, он состоит из а, Свежда се многих до света се разглежда като много да, полета мы и, должны жить и че поверхностными света е дълбинен. законами и Той не задачами. живее по върхностни закони и задачи, Условия, в которых живет человек, они дают и поверхностные а переживания, повърхностният живот, да, който при этом живее човека, человек не понимает глубинные води до переживания. повърхностни преживявания, Это мир а той трябва да достигне до собственного дълбинни преживявания, а това не може да се обясни без работа. управления сознанием. Все А через даоистката сознание. алхимия, това е Вещи, работа със говорящие съзнание, това не са единицами, трикове, не са техника техника някаква физическа, физическая. Это а все това всичкото через призму сознания, изглежда през призмата на осознания, съзнанието осознания нашего духа. и Наша осъзнаването на нашия дух. наша Първо персональная изработваме нашето персонално съзнание, след това изработваме персонално нашия дух. на работу хотя бы сознание в нашем духа, мы можем И сказать, когато достигнем до състоянието да или работим на заниматься. състоянието на нашия Если дух, заниматься чак невозможно, тогава можем да говорим дали се заслужава да се занимаваме. максимум, что мы решаем, это мы себя отстранили от большего А ненужного. докато се занимаваме, По сути, не привнесли поне сме се себе. намалили ненужното. То есть не надо Може да не считать, сме что донесли нещо занятие нужно, но не трябва да се смята, че занятието е также вредно, панацея. как и отсутствие занятий. Занятието само по себе си е също вредно, Полезно като заниматься, когда неговата липса. занятие переходит в практику. Полезността става тогава, когато занятието става Занятие практика. практики как таковой. Дальше вопрос, в общем-то, уже сложно объяснять. А след това става вече сложно за обяснение, докато занятието не стане практика. Когда вы только понимаете практику, вы можете дать определение. Практика это не И название. чак когато стане практика, тогава може да се даде определение. Название это функция, Даоското которую нужно развить. разбиране е, че това е функция, която трябва да се разбере вътре в нас, да се изгради вътре в нас. Понимая сознание, можно прийти к следующему понятию алхимический. И така, разбирайки съзнанието, може да отидем до следващото разбиране за алхимичния процес. Разбира се, тук може да сменим технологията, но трябва да преминем през метода като такъв. Ну вот есть сейчас академия даосской алхимии, можно больше разобраться. И сега има даоска алхимия академия, може да се разберем повече с нея, като използвайки дори онлайн. Термин сущность алхимии. В чем проявляется одухотворение, живая и рациональная суть алхимии? Какво значи същността на даоистката алхимия? Това значи да достигнем състояние да работим със своя дух, да разберем какви недостатъци има, да го усилим, да го усъвършенстваме, да го заменим. И да излезем от тоталната зависимост, в която сме въвлечени, или заради нашата пренатална природа, или по причина на пространството, в което се намираме. Не може да живеем за закона на фаталността, както много хора живеят. От ръба всичко е предрешено. Даоската алхимия не казва, че всичко е предрешено. А хората трябва да преодоляват, и с времето това преодоляване става напълване. И даоската алхимия е на първо място работа, а не удовлетворение. А за да се достигне удовлетворение в даоската алхимия, това трябва да се заслужи. И по принцип работата в практиката това не е удоволствие, това са задачи, които поставяме пред себе си, за да укрепим себе си в един или друг аспект.